Здравейте, приятели на студио Рисувай лесно и на нашата абонаментна програма. В днескашното видео съм ви подготвила чудесен есенен пейзаж на Брези в гората. За тази цел ще ни трябват следните цветове, които можете да видите на палитрата. Това са ултрамарин, синьо, титаниево бяло, английско червено, това е кафеникаво червен цвят, червен цинобър тъмен, кадмиево жълто, това е тъмен цинобър зелено и кадмиево оранжево. Вашите цветове може да се наричат малко по по-различен начин. Аз съм споменала в началното видео, че различните производители могат да имат еднакви по цвят и различни по наименование бои. Така че, ако вашата боя е близка по цвят, но с различно име, може спокойно да използвате в есенните пейзажи. Краските са необятни. Имам също две плоски четки. Размера ще бъде упоменат в информацията на видеото, тъй като аз работя на малко платно, четките са по-малки по размер, бих препоръчала по-голямата четка да бъде с малко по-голям размер, една четка тънка, една четка ветрило, също така обезмирисен терпентин и парцал салфетка за избърсване на боята. Също така имам и шпакло, незаменим инструмент в работата с маслени, също така с акрилни бои. Шпаклата, която използвам, е малка на размер. Вие може да използвате стандартен размер шпакло, ако работите на по-голямо платно. Дори и да работите на по-малко платно, пак е приложимо. Започваме нашата рисунка с основния фон на въздуха. За него размесвам бяла боя с ултрамарин. В светъл тон, ултрамарин е топъл цвят. Когато се размеси с повече бяло, придобива лекаво лилавеникав, нежен син тон, който приобщен към други цветове може да изглежда дори леко сивкав. Така че ако искате да направите настроението на деня да е леко по-мъгляво, леко по-сивкаво, това е чудесен цвят, който може да използвате. Освен това, той създава и много топлота, и хубаво се съчетава с синьото и оранжевото, така че рисунката да седи по-свежа и по-сладка на вид. Запълвате платното с ето такъв тон от размесени бяло с ултрамарин. За целта аз използвам мъничко терпентин, колкото да помага размесването на боята, но по никакъв начин платното да не е прекалено влажно, за да може да се работи с останалите цветове отгоре. Маслената боя е мека боя и за да може да слагаме над нея още слоеве боя, трябва да работим с по-малко боя в основата. Всеки път размесвам по мъничко и допълвам, което на места може да направи така, че цвета да е по-светъл, а на други по-тъмен. Но това нека да не ви притеснява, защото небето има своите различни оттенъци и различното по-светло или по-тъмно синьо може само да създаде повече дълбочина и повече интерес в картината. След като съм запълнила платното, ще изравня с хоризонтални, след това с вертикални маски, отгоре до долу платното, за да може боята да се разнесе равномерно и цвета да изглежда гладък, фин и въздушен. След това ще взема малко чисто синьо ултрамарин и ще сложа в двата края, само във ъгъла,
и внимателно ще го разнеса, така че да се слее с основния цвят, но да остане по-тъмно в този ъгъл. Сега ще повторя и в другият ъгъл. Това затъмняване на небето в ъглите ще създаде повече дълбочина на самото небе и ще направи така, че елементите в средата на картината да изпъкват повече, да бъдат по-забележими, по-ярки. Ето така, малко повече тъмнина в двата ъгъла, но хубаво нежно пренесен цвят, прелян цвят, така че да не си личат маски, да имаме хубава тоналност, хубаво преливане от по-тъмно към по-светло. Следваща стъпка е да определя там, където лежи хоризонта. И в нашата картина хоризонта ще бъде на ето такова разстояние. Това е малко по-малко от може би 2 трети, около 2 трети на височина на платното. И той от едната страна ще бъде малко по-задигнат, а от другата страна вълнообразно се спуска малко по-ниско. Може би малко по-високо, нека да дойде на моята картина. Ето така. Маслената боя можете хубаво и лесно да си правите скица с самата боя, като използвате цвета, който сте използвали за фон, и там, където не е попаднало правилно маската или скицата, лесно се закрива с самата четка. Ето така. Отбележда се, вижда по-хубаво. Така, леко, вълнообразно. Това е там, където лежи земята, нагоре е небето. След като сме отбелязали небето и земята, първо в по-заден план ще поставя далечната растителност и тя, за да може да бъде далечна, обикновено е цветовете, които е, плюс прелято с някакви цветове на въздуха, за да стане малко по-убит тон, малко по-синкав тон и така ще седи по-далечно. Тук ще нанеса малко чисто утрамарин и от тази страна също. Ето така да прилича на някакво дърво. Отсам просто като тъмнина. Над него ще сложа малко от червеното, размесвам към синято, съвсем мъничко, така че да стане леко розовеникъв цвят, лилавеникъв, розовеникъв. Този даже е малко силен, ще го дръпна насам. Пробвам. Ето такъв тон. Нека да има и такава светлина. Избърсвам четката, за да махна излишъка боя и терпентин. Пак я избърсвам. И така мога да прелея цвят в цвят, без да ми отива прекалено много на високо цвета, без да излизам от границата на желаната форма. Ето така. Тук ще сложа по същия начин мъничко жълто. Но за да седи жълтото хубаво върху синьото, ще го размеся с мъничко бял цвят. Иначе жълтото ще попие в синьото и ще застане зеленикаво. Ето така ще го размеся с малко бяло и ще сложа мъничко терпентин, колкото да помага разнасянето на боята. И по същия начин разнасям го в долната част, близо до хоризонта и избърсвам четката, малко терпентин на нея или никакъв, ако ви е по-влажно платното, и леко колкото да се примеси с долния цвят, да се разнесе равномерно. Така. И сега ще направя същото с зеления цвят. Малко зелен цвят, дори може да отида към жълтия. Това е далечен цвят, той не трябва да е силно зелен. Поставям. И образувам нещо като борче. Той е в далечината, така че само лека форма.
Съветвам ви, не го изрисувайте, не му правете клони, дръжки и нека бъде бледо, за да изглежда далечно. Ето по този начин. Е добре да остане и ще нарисувам и едно друго тук, малко по-голямо, за да бъде малко по-близко. И една идея леко по-изписано, но отново без да е много, много рисувано, просто една форма. Съвсем леко, по-силно зелено, боята е малко на платното и на четката, която използвам. Съвсем обща форма, без да изрисувам много нито клони, нито стъпла, почти прозрачни. Така, следващата стъпка е да попълня това, което е земята. И тя е в много цветове. Преди да продължа, съветвам ви също да правите и вие периодично. Ще почиста палитрата с помощта на шпакла, за да създам място за цветовете, които ще ми трябва да работя в момента. Аз работя на малка палитра, която да е видима от обектива на видеото, което заснемам. Вие може да използвате по-голяма палитра с повече пространство на нея за вашите цветове. Хубаво е палитрата да бъде почиствана, особено ако е по-малка, за да може да не се зацапват цветовете. Основното като цвят на нашата земя е жълтия тон. Жълтия тон отново ще го примеся леко с бяло. Малко зелене от четката, но това е окей, защото е земя. Земята може леко да зеленее. Примесвам го малко с бяло, за да седи по-жълто и да не се слее с синьото. Ще нанеса един тънък слой боя, първо основно с жълт цвят. Ако вашето жълто се смесва много с синьото, тогава проверете дали не ви е много мокра боята на платното. Мокра боя се смесва една в друга и се работи по-трудно. Отнемете от боята, която е на платното, и след това жълтият цвят ще бъде по-лесен за разнасяне. Ако пък ви е трудно да разнасяте боята, тогава може да си помагате с малко терпентин. Но нека той бъде малко, за да не стане прекалено мокра боята. Само толкова, колкото да е лесно да се размасва боята от четката. Ето така. И сега ще нанеса различни тоналности. Ще взема от кафявия цвят и ще сложа в долният ъгъл. Долният тесен ъгъл. Това е земя, тя не трябва да е много добре и много фино прилята, както небето. Може да останат някои маски, така че просто слагам цвят. Малко от този тъмен цвят ще нанеса и ето тук, на около 2-3 пръста, в зависимост от големината на платното на всеки, от лявата страна, под там, където е зоната на земята. След това, това пространство ще го попълня с жълто-оранжевеникави цветове, като ето тук ще го направя по-бледо. За тази цел ще сложа малко бяло плюс жълто. Ето така. И тук важното е да се работи по диагонали. Диагонал ще рече, ето това е диагонал. Маската задължително е хоризонтална, но тук е по-къса, тук е по-дълга и тук е най-дълга. Дори тук е леко диагонал. Този светъл жълт участък също върви леко диагонално и ще го смеся с кафявия цвят. Избърсвам четката и минавам на следващия цвят. Следващия цвят може да бъде оранжево. Ще взема директно оранжев цвят и ще сложа около кафявото.
ще нанеса под другата част на кафявото и ще го разнеса насам към жълтия цвят. Хубаво е да се запазват цветовете, които сме рисували, и съседните по тон цветове да се преливат един в друг. Ето така, нека да се вижда от кафявото, от жълтото, маслената боя. Хубавото при нея е, че тя прелива много хубаво цветовете. Ако рисувате пък с акрилна боя, тогава трябва да си помогнете малко с вода да разнесете хубаво тоналността, пък акрилната боя съхва бързо и помага по-лесно да се нанасят слой върху слой. Ще сложа червен цвят, ето в тази зона. Малко зелен цвят. Ето тук. И в този ъгъл. Това е първия слой боя, върху него ще има друг слой боя. Така че за сега просто създаваме една цветност на платното. И накрая ще взема от английското червено, кафяво червеникав цвят, ще сложа да подсиля като тоналност около кафявото, в тази част и малко тук. Нека да остане така. Сега, когато има основен нанесен цвят на земята, ще образувам маски, които да създадат идеята за някаква трева, паднали листа, листна маса. Взимам повече жълт цвят, боята отдолу е малко и позволява разтилането. Малко се смесва, но все пак жълтене. И ще плъзна. Леко вече образувам това, което е посоката или равнината, може да е леко склон. След това ще взема от оранжевия цвят, от него ще нанеса. Цвета отдолу помага горния леко да се слее с долния и така той да не седи прекалено ярък. Ще сложа от оранжевото и тук, без да го разтила много добре. Нека се вижда малко и от долния цвят, от кафявото, отново малко тук. Хубаво е тъмните цветове да са в ъглите, в долните ъгли, за да подсилят елементите, които седат в центъра на картината. Зелено отсам. Ако отсам е кафяво, отсам нека да е зелено, за да не е еднакво. Така, ако има тук толкова тъмнина, трябва да има малко по-тъмно за баланс и някъде по средата. Така, върху него ще има трети слой. Сега това, което ще направя е, ще създам далечината. Ето тук ще оформя едни червеникави храсти. Ще взема от червения цвят. Този, който е краен, е най-голям. Без да слагам много боя. Храстите, те са полукръгли, горе-долу по форма, но не са равни. Имат ето такива, такъв завършек, за да прилича на храст. Ето така. И до тук. След това, с помощта на малко бяло, в горната част, ще нанеса малко светлина на тези хращчета. Мъничко бяло,
Излишъка винаги избърсвам от боя, за да не пречи при рисуването. Така. Още малко бяло в по-големият храст. И съответно английско червено долната част. И ще го разнеса. Отново избързвам четката. Разнасям, за да няма излишък боя. Този начин. Тук ще смеся от оранжевото малко с английското червено, да се получи среден по тонкав еникав цвят. И ето вече с такива маски, с четката, може да се обърне четката така и така, така и така, за да създам нещо като тревна площ с различен цвят. От нея ще сложи и насам. След това само чисто английско червено в тази част, малко в тази част, жълт цвят по същия начин, ето тук. Малко тук, нека да остане тази светлина. Малко жълто върху тъмното. Тук също. Но така се създава дълбочина на цветовете. Малко и тук. Избърсвам отново хубаво четката. Ще взема жълто с бяло. По същия начин, както го поставихме. И леко ще подсила още веднъж тази част. Тук е далечина, не трябва да е прекалено явно. И от тази светлина ще внеса малко и насам. От остатъка от четката. Така, следваща стъпка е да нарисуваме бразите. Измивам четката в терпентин, подсушавам я хубаво. И ще освободя място на палитрата. Ще разбъркам бял цвят с ултрамарин. Също като небето. Той се смеси малко с жълтеникаво, което е още по-добре. Това остатък от четката, може би от палитрата отдолу. Като цяло цветът трябва да бъде светло син. Взимате четката и я поставяте по ширина. Ако работите на по-голямо платно, използвайте по-голямата четка. Дърветата първо преценяваме къде лежи долу стеблото. В нашия случай стеблото на първите дървета е някъде тук, на вторите дървета ще дойде някъде тук и на третото дърво тук. От тук внимателно натискам, за да стане по-широко и изтърпвам ствола на дървото, като във височина отпускам. Толкова е достатъчно. След това ще премахна червения цвят. Нека част от него остане, това ще е като светлина. Отразена светлина на бразите. Тук идва втория. Малко по-тънка бреза. Завъртам четката, отпускам. И още малко боя. Тук ще са две брези също. Едната малко по-полегнала, която ще се отклонява. Ето така. И втори клон по този начин. До нея ще има, сложим малко бял цвят. Thank you.
До нея ще има друга бреза, се изтънява. Така. И още една, по-малка. Ето тук някъде. Една, две по-малки на заден план. Даже трички. Сега тези дървета, тук където е дигнал по-силно червен цвят, ще го отнема леко. И ще изнеса предното дърво отпред. Ще повторя със светъл цвят. И ще го оставя така за момент. Ето тук, с близък цвят до дървото, където е, ще застъпя леко стволовете, за да влязат в тревата. И ще оставя така. Сега ще взема шпаклата. Шпаклата прави много ефектни дървета. И ще взема първо бял цвят. Тъй като дърветата леко се зацапват от маската от долните цветове, те не са чисто бели. И с чисто бяла боя от страната на светлината. Обикновено страната на светлината е страната на пространството. Значи случая отсам. Поставям на ръба и леко, с много леко, ето такова завъртане, образувам кръгъл ствол на дървото и светлина от едната страна. Това може да бъде направено и с акрилни бои, въпреки че акрилната боя съхне бързо и когато нарисувате ствола, най-вероятно той ще застане доста светъл. Така ще повторя леко и на съседните дървета по абсолютно същият начин. Повтарям леко маската, за да не изглежда. Избягвайте да правите маските като гердан. Нека да бъдат застъпани и да изглежда така с едно, една цяла дълга маска. Ето отсам пак. Отсам ще сложа светлината да идва от тази страна. Не винаги на картина се прави така, обикновено и по логика обекта на светлината винаги от една страна, но може да има изключения в предвид на това, че тези седат по-надалече, тези по-наблизко, може би тук ги засенчва нещо, а пък тези ги открива отсам. Просто ще седи по-красиво, пространствено, да обърна светлината. И в случая ще си послужа с този трик. Ето така. И този клон на сън. Там където е по-тънна клона, може просто почти като линия да се изтегли. Ето така. Дори не е нужно да е перфектно дърветата. Имат кора, кората често пъти е нажулена, леко, неравна. Също така значение има и отблясъците на светлината. Така че, ето този тип маска, случая е идеален. Така. И тези тричките малките няма да ги рисуваме, те ще останат по този начин, за да изглеждат далечни, а тази най-крайната
ще носи леко боя. В случая, понеже е тясна, просто плъзгам нагоре шпаклата с малко боя, за да стане ефекта на дърво. От обратната страна ще взема бяло с малко от синьото, защото това е бреза, тя в принцип е бяла на цвят и леко синкаво от към сенчестата страна. По същия начин шпаклата се бърше, също както и четката, преди да се вземе нова боя, защото при маска тя може да вдига боя от тази, която е на платното, и да се зацапва. По същия път на всеки ствол, който има бяло поставено, ще има и синьо поставено. Спрях за момент видеото. Ето има зацапана шпакла от боята. Трябва да се избърша хубаво и да се махне този мръсен цвят. Така, аз добавих малко боя допълнително на палитрата. Аз ви съветвам, когато рисувате, слагайте по-малко боя и добавяйте. Така няма да ви остава боя, която след това да трябва да изхвърляте. Боя се вади лесно от обичката, трудно се връща. Всъщност, изобщо не се връща. Тук в синята част, бялото и синьото може малко да се прикрият като цвят, но това да не ви плаши, защото брезата, освен белият си цвят, има и черни петна под нея. И точно тези черни моменти ще отличат клона, така че той да се забелязва. Така. И остана последното дърво, което отново изтеглям нагоре, повече в външния ъгъл, така че да се вижда и от бялото, да се вижда и от синьото. Толкова е достатъчно. И накрая идва тъмният цвят. Тъмният цвят ще го образувам от синьо и кафяво. Горе-долу еднакво количество синьо и кафяво ще създаде близък по черния цвят, но не чисто черен, който седи по-естествено на картина. И ето такива маски, също така, на така или на така, в зависимост от колко широко трябва да бъде. Ту от сам, ту от сам. Може да има тези красиви резки на брезите. В горната част, където е по-тънко, работя само с върха на шпаклата. Или ето така, вече в най-тънкия участък. Резка от сам, не само от едната страна, и от двете, за да е по-естествено. Нагоре така. Дълбочината обикновено седи малко по-кафяво. Така може да се изтегли. Тази също, може да има малко повече кафяво тук в основата. И сега тези.
ако не сте опитвали досега да правите дърва по този начин или не сте работили много с шпаклата, аз бих ви посъветвала преди да започнете да правите дърветата на рисунката някъде на страничен лист, не е нужно да хабите платно по никакъв начин. За целите на бързо упражнение и някакво картонче ще свърши работа. Просто упражнете движението, самата маска, нарисувайте едно примерно дърво и след като веднъж вече сте го пробвали, спокойно и уверено можете да си го направите на платното. И ако не се получи, просто дигате боята с шпаклата и пробвате наново. Хубавото на тези бои е, че всичко може да бъде поправено. Ето така, и ето такива рискички да има, да не е еднаква. Аз на тази дреза ще й добавя малко бяло, защото докато говоря, може би съм направила повече кафяво, отколкото е нужно и малко като петниста. На мен лично не ми изглежда естествено. Ето каквото казвах за поправянето. Не се страхувайте, поправяйте. Не всеки път, всяка маска от първи път става съвършена. Така. И много по-малко като количество на тази крайната преза, защото тя е по-малка, по-настрани, по-далечината. Толкова. Оставам шпаклата на страна и взимам тънката четка. Мокра я в терпентин. И сега ще събера бяла боя, бяла, която може да бъде зацапана леко, с синкаво или с някакъв тон, който е работен от тук, но все пак да остане бяла. Така. Аз слагам терпентин и я правя да стане рядка. Ето толкова рядка, за да е лесна за изписване на клоните. От тук събирам боя. И ако работите на масло, тогава може би не е хубаво да слагате ръката ето така на платното. Ако е трудно да е ръката във въздуха, може да си подпрете единия пръст, обикновено това е котрето. И по този начин да рисувате клони. Другият начин е, ако хванете четката ето тук на върха, този начин. И с поставяне там, където започва клона, от сам. Просто внимателно и е хубаво да завършва тъничък, за да има формата на клон. Клоните по същия начин много ви съветвам да ги опитате предварително, преди да ги направите на картината на някакъв лист отделен, дори да е по този начин. Ето така. Те не са вълнообразни. Те имат едни такива леки засичания, които ги правят да изглеждат естествени. Също така, клоните могат да върват хоризонтално и някои да се спускат също така дори леко посока надолу. Те идват отвътре, което е случая предната част на дървото, или ако застава на ръба, ето тук ще го сложа на ръба, това може да показва, че идва отстрани клона или пък отзад, това е което се подава от задната страна. Разнообразието е заложено в природата и ако искаме да изглежда рисунката по-естествено, е хубаво и ние да вложим някакво разнообразие в нея. Клони да има от тук и от там. Не прекалявайте с количеството клони. Това е есенен пейзаж, тук се виждат повече клоните. Листата са опадали, така че може да има
една идея повече нарисувани клони. Въпреки всичко, прекалено много клони не седи много красиво на картина. Ето така, да има такива, които показват, че продължава дървото и нагоре. Може да има клони, които застъпват. Клон, който минава пред стъблото. По-къси клонки. За да може да се получат тези клони лесно, най-важно е боята да е течна. Да е по-течна, да работите отдолу с по-сух слой боя и да може четката лесно да се плъзга и да пише. Малко клони на това дърво. Спирам за момент, поглеждам. И виждам къде все още може да се сложат клони. Тук. По-малки надолу. Ето така. След това от тази тъмна боя слагам терпентин, за да стане течна. Ще взема и ще създам някакви голи клонки около бразите. Ето тук така. В основата на стъблото. Тук, понеже има повече боя отдолу, е възможно да пише по-трудно четката и затова боята трябва да е много мокра и всеки път да се взима боя на четката, да има достатъчно боя, която да остане на платното при една маска. Ето така, да застъпи отпред леко. Тук тънки клончета. Минаващи отзад. В далечина, ето тук, може да се подават някакви клони. Може би ето тук няколко. Ето тук около това дърво. Толкова мисля, че са достатъчни. Докато има кафяво на четката, може някъде в основата най-вече на някои от клоните да се сложи тъмнина. Не на всичките, не е нужно. Това е много работа. Но тук там е. Ето така. Взимам отново шпаклата и с нея ще направя няколко камъка, които лежат в тази основа. За тази цел ще отнема от боята горе-долу по форма на камък. Камъка, нека тук бъде така, горе-долу е така, един малко по-висок и нека има един тук. Три са окей. След това ще махна, ако има мека боя, там където лежат камъните, за да не пречи да сложа отгоре по-светъл цвят.
ще взема четката, бяла боя, малко терпентин да стане по-мека. По-мека, защото има боя отдолу и ако искаме тази да може да се разнася, трябва да е малко по-мека. Ето така, нищо ако поеме цвят. Ако рисувате с акрилни бои тази рисунка, направете този цвят бяло с малко синьо, нещо като цвета на въздуха или малко по-бледо синьо. Защо? Защото акрилната боя засъхва и тя не позволява лесно да се премеси долния цвят, докато маслената боя обратното, при нея се получава сливане с долния цвят и дори трябва да внимаваме да не се зацапват. Ето така. И ново шпакулата с малко синьо и бяло. Има попаднало кафяво. Малко синьо и бяло. Дори да има попаднало кафяво, то е кафеникаво сив кафтон, който е подходящ за скалите. Ето така. Камъка има задна част, която е в сянка. И може би долу в основата също има някаква сянка. И предна част, която е с чисто бяло в случая, за да стане светъл. Така. Добре. Поглеждам и виждам, че този цвят е малко светъл, за да седи на сянка. И ще го направя мъничко по-тъмен. Мисля, че така е по-добре. Така се отличава, вижда се, застава като сянка. Толкова. Не е нужно да се изписват много. Нека да остане в тях светлина и тъмнина, за да седи по-естествено. По този бърз начин с шпаклата вече има вид на камък, без много-много да го рисуваме. Камъкът има тъмнина в основата си, може дори да има нещо зеленичко, малко от зеленото ще смеся, ще го размеся тук в тъмния цвят, колкото просто да създам някаква тъмнина около камъка. Можете синьо с зелено малко. Ето така. Дори ето тук някъде в кафеникави тонове, за да не е еднакво. Леко да застъпи и за сега толкова. Останаха две-три стъпки. Едната е, взимам четка ветрило и с нея, с нейна помощ, леко я навлажнявам. Ще създам някои ето такива движения нагоре, които като примерно ето тук могат да образуват идеята за някакви тревички. Малко зелен цвят. И трева около камъка. Хубаво е нещо да застъпи камъка, за да го внедри в пространството. Малко тревички. Близък план. Тук там е. Само върха на четката. Четка ветрило много лесно и ефектно създава. Ето тук може малко. Такива ефекти. След това избързвам четката. Ще направя горе-долу същото с жълт цвят. Малко на така, но не много, защото тревата като цяло не е жълта. Но това ще създаде разнообразие и повече многолистност. Този начин дори може малко от по-тъмно червения цвят, но с него внимателно, колкото само да подсили тук-таме. Ето така, изглежда по-лисно.
и останаха листата на дърветата, които се предполага, че част от тях са окапали, но част от тях все още стои там. И тях ще направим с четката. Избръсвам четката и взимам жълт цвят. Ще трябва жълто, малко оранжево и малко по-червеникаво. Някой от листата, ето такава маска. Към жълтото малко бяло, за да седи по-светло. И така седи по-ярко, по-красиво. Ето с такива маски върта четката. Четката пада под ъгъл ту така, ту така. Създавам листна маса, която е също така. Листата не са наредени по този начин. Те образуват група. Група от множество листа, така, която на места минава над дървото и на места зад дървото. До тук ще бъде повече. Не е нужно да слагате листа на всички клони. Първо, защото някои вече са останали без листа. И после, защото обикновено, ако тръгнем да слагаме листа на всеки клон, това важи, ако не е есенно времето, ще направим ето такъв кръг, който ще седи неестествено. Листата не седат по този начин, листата седат ето по този начин, отпред и отзад, за да бъде по-обемно и по-естествено. Тези са по-далече, ще минат зад дървото. И тук е въпрос просто да се спре човек, да погледне и да види къде още може да сложи малко, така че да седи естествено, без да е претрупано. Аз мисля, че така е на този етап. Окей. След това, нека да има малко оранжево. Когато слагаме различни цветове, избягвайте навсякъде, където има жълто, да слагате и оранжево, или зависимост от цвета, който използвате, защото ще застане много еднакво и ще скрие ефекта на различните цветове. Затова ще концентрирам оранжево в една зона. Така. И съвсем леко тук таме за баланс. И сега ще повторя отгоре с още малко жълто. За повече светлина. Някои по-въздушни листа. И сега на тези групи с ето такива докосвания леки на четката ще създам тези листа, които са по-външните, които са по-рехави и седят малко по-видими, по-като листенца. Пак ще напомня, ако трудно застава боята, сложете и малко терпентин, за да стане по-водна. Това важи за маслените бои. Малко ще подсиля светлината. Ето тук. В тази зона. Това ще приобщи елементите, камъните с околните дървета. Избърсвам четката и на нея има бяло-жълт цвят. Ще използвам мъничкото цвят. Ето тук да вдигна малко светлина. Аз виждам на моята картина, че има нужда, може би на вашата да няма. Затова винаги, особено накрая, отделяме време да погледнем
как изглежда общия вид на картината. Къде може малко да се подсили, къде може малко да се заглуши. И най-важното е, като спрем и погледнем, да кажем окей. Аз мисля, че на този етап съм доволна. Още един малък трик с шпаклата. Боята е мокра. Може ето така да се дигнат някои резки, които застават ефектно. Те обикновено са в далечина. Така. И същото е приложимо принципно по-древнички в близък план. Аз не мисля, че е много нужно в близък план да се слага, но с цел да покажем как седи, ще сложа и в по-близък план. Добре, аз мисля, че толкова е достатъчно. Това е нашият есенен пейзаж, който е слънчев, носи радост, носи настроение и кара есента да изглежда по-топла и по-красива. За всички, които обичат есента, за тези, които още не са и обикнали, надявам се, такъв пейзаж да ги накара да погледнат с нови очи на хубавия сезон. От мен е щастливо творчество и до следващото наше видео с Рисувай лесно!